усещам като че ли някаква празнина в себе си. И точно поради тази причина напоследък си мисля, окей, трябва някаква промяна, обаче с извинение да си същия нещастник, който си бил преди. Здравейте хора, добре дошли в новото ми видео, което ще бъде под формата на влог. Като думата влог за този YouTube канал сигурно звучи много странно, защото не съм качвал влог от изключително дълго време, може би период от вече около 7-8 месеца, така че чувствам се като че ли записвам влог за този канал като за първи път в живота ми. Хубаво е, че в семейния YouTube канал поддържаме там някаква честота на влогове и не съм изгубил изцяло опит. Но да, днес ще ви взема с мен, ще ви покажа всичко, което ще правя, ще си поговорим и за една тема, която ми е на сърце и от доста време, честно казвам, искам да говоря за нея, но отлагах немалко време, но вече сме в новата година и като че ли чаках новата година, за да мога да говоря на тази тема, но за това малко по-късно в видеото. Сега прекрасната жена Ивка прави закуска, казва да ние снимам в лицето, защото в момента е без грим и малко се е настискала по лицето. Настиска си пъпките този ден и наистина изглежда не е много приятно. Все още не се е научила да не си стиска пъпките, но ще се оправи сега. Две са, виждам ги от тук. Сега ще ви покажа закуската, но без да изсним лицето. Което ще е малко трудна задача, ама все пак ще се опитам. Покажи се. Айде, покажи пъпките. Вика ми, защо казваш така, сякаш ми пука, че имам пъпки? Пък също време казва, не ме снимаш, защото имам пъпки. Последно, пука ли ти, че имаш пъпки или не ти пука? Не, ама не го обявявай така се едно, нали? Това е... Хората така не че ги забележат, я виж кои са големи. Да, ти зумваш, аз те виждам. Я да видя. Искаш ли да не ти пука? Я, една, две, три, аз виждам. Без три, бе, защо така? Всичко е наред, хора, семейния живот добре и много добре. Не съм събрал да снимаш влога. Така да. Нищо ще се оправя и аз. Някой ден ще стана истински влогър. Айде, снимай тук сега. Сега съм на ниво кринч влогър. Едно време бях истински влогър, сега се върнах на ниво кринч влогър и сега лека по лека ще се подобряваме. Как се казваш в лигата, като си много добър? Про. По принцип се казва така. Да, да, ама преди беше про, сега си на нуб. Сега съм нуб, точно така. Нуб влогър. Добре, жено, обясни сега какво готиш. Еми то, каквото беше останало в хладилника. Тук има две цели яйца с 150 грама белтеца за теб, естествено тия на Jim Beam, които ти поръчваш от тях на месец по 6 бутилки. В хладилника гледайте какво става. Ако е мръсен хладилника, нищо, ще го изчистиме. Две бутилки. Четири бутилки. А не, другите сме ги изяли. 6 бяха общо. Да, доста бутилки си взехме този последния месец, ама нищо, нека да има белтеци. Закуската, която сега Ива ще ми направи, е една от любимите ми закуски. По принцип, предпочитам малко повече да ми я прави с това. Обаче... Ти е любимата, любимата ти е кесадия. Това няма да е кесадия. Това тръгна да казвам, че в момента нямаме тортили, затова ще използваш велики хляб, който си взема, пак е много вкусно между другото. Ех, просто авокадо с намазано върху филики с върху филики хляб да. И яйца. Не, нещо много е вкусно. Не, кой знае какво, но е много вкусно. Авокадо много често случва така, че хората не са яли. Аз до сигурно 20 годишна възраст не бях ял авокадо без базик, не се базикам, защото авокадото беше като нещо изключително скъпо. Екзотичен плод. Екзотичен плод. За моето семейство и просто се взимаше авокадо, така че разбирам, че авокадото не е нещо, което много хора ядат, особено когато са по-млади, защото струва пари. Едно авокадо вече колко пари е? Сигурно 4-5 лева. Ти ги взимаш на намаление. Да, ти ги взимаш на намаление авокадото. По 5 лева няколко. Но все пак си е скъпо сега, нали? Всеки ден ядеш авокадо, това е голям лукс. Ние всеки ден ядем. Паралейка си. Всеки ден авокадо. Голям паралия, всеки ден авокадо. Добре. Повишива си стандарт. Работеше в KFC, ядеше ли авокадо всеки ден? Ядеше бургери всеки ден тогава. Глупости, носеше си храната. Колко филинки искаш? Хубавото авокадо се познава по това да е по-тъмно и също като го пипаш да е меко. Не да е твърдо и да го чакаш много време и много обича хвъзна, когато има такива и са готови за консумация. И ето така сега го разрязвам. Много често ги продават и такива твърди зелени, трябва да ги чакаш 5 месеца да може да бъде. Да, разрязваме го, ето го отваряме отвътре, така красиво, сочно, красиво, да. И с една лъжичка първо, в една купичка измервам, ето примерно сега за теб колко точно авокадо. Може ми сложиш повече, защото ми сложи по-малко цели яйца. Добре. На закуска трябва да изям повече мазнини. Ето е така валя. Тези авокадите са малки, по принцип като е по-голямо си разделяме едно с теб. Ето вижте, аз бъркам яйцата. Правиш нещо и ти. Ива мачка авокадото. Сега ще ти покажа как. И така с една виличка, ако авокадото е хубаво, е толкова лесно, става на мачкането. А с тия твърдите, помниш ли колко сме се мъчили? А на мен е какво сложи? Две цели? 150. 150. Супер изглежда. Добра презентация, Ивка. Добре. Не ме снимай.
Аз вече те снимах. Ай, стигаме, ради! Ето, две филийки с авокадо на човек. Яйцеца, малко доматче и краставички. Тия домати, между другото, имат много странен вкус, някакъв такъв кисел. Виж аз как правя, ето филийката и така отгоре. Слагам яйчеца. И просто вкуса става е така, натискам го и него и става още по-вкусно, когато ги ядеш като сандвича, не по-отделно. Айде да закусваме. При това се молим за храната. Благодарим ти за днешния ден, благодарим ти за тази храна. Нека тя да бъде сила и здраве за телата ни и се молим за всеки един, който няма или към теб, нека да бъде снабден. В името на Исус. Амин. Амин. Този момент е малко по-добър за вчерашния. Пак леко така кисело се усещам. Окей. Много добър. Ама ти искаш да ги вземем, Ти чаках да се погледна. Ива вече ми позволява да я снимам, защото сложи грим и замаскира своите топки. Така че една идея е по-красива, отколкото по принцип е. Благодаря. Така им грима подчертава кръщата на жените, нали така? Да. Ако се решите само на грим, не е добра идея. Аз ти се ме виждаш постоянно без грим. Да. Какво ще правим сега? Я обясни на хората. Сега ще снимаме едно видео за кампанията за Свети Валентин, което предстои, което ще имаме в Genesis. Да. Акцент тази година отново ще ни бъдат нашите флъфи екипчета за него и нея. Знаете, че имаме вече не знам трета поредна година ли имаме тези екипи, но да, презареждаме ги. Безселър са. Да, и може би Свети Валентин е най-подходящо да се промотират тези екипи, защото за него и нея, нали? Да, ще имаме специална кампания с 20% отстъпка, която, щом гледате това видео, в момента е активна, така че отидете, възползвайте се, линк към уебсайт на Genesis има долу в описанието под видеото. Накратко сега ще направим едно такова TikTok, Instagram, Reels видео, което е смяна на екипите, е бързо с... Готина музика, да, с музика кратко отзад. Движение, ще покажем всички туалети, не че преди не сме ги показали. Такива видеа са много кратки, обикновено са в рамките на 15 секунди, обаче си отнемат време да се направят, защото трябва да се преобличаш, защото да се накосят нещата, побита и така. Отнемат много време такива видеа с changing outfits. Да. Особено ако искаш да сменяш локациите. И вика, айде да сменим локациите с всяко екип, че вика, ма няма как да стане днеска. Правим го вкъщи на такъв изчистен бекграунд. По-скоро ще е много лесно, когато пътуваш в чужбина, да се заснеме нещо подобно всеки ден, нали, на различна локация на аутфита ти. До сега ще е много трудно в София да търсиш няма как да се случи. Локации. Да. Така че, айде, почваме да го снимаме и след това ще видите какъв ще бъде готовия резултат. Сега е време за последния цвят, най-мъжкият цвят или по-скоро цвета, който е за най-смелите мъже, розово. Най-хубавият цвят. Ще го носиш ли тази година? Две розови мечета сме така. Ще го носи само като и ти си заедно с мен и си с розово. Значи често. Аз в принцип не нося розово често, даже няма много розови дрехи, но е готино, свежа. Последен цвят и приключваме с това видео, че вече е час и половина. Правим още снимки за Genesis и също така правихме и други снимки. Не съм снимал процеса, за да не се отекчавате. Беше много студено. Снимахме се сами на статив, беше много студено, но успяхме да свършим работа. След което дойдох до едно място да си взема батерии зарядно за новата ни камера. То е нова вече на колко? 3 месеца? След лятото я взехме, да. 3-4 месеца. Взехме си нова камера, това е Sony Alpha 6700, преди това имахме Alpha 6500, която вече нали, съответно е доста стар модел. Между другото още не съм я продал, тотално забравих стила в шкафа. Който да... иска да пише. Да я продадем. Но да, беше си време да апгрейднем, тази камера доста ми харесва. По принцип не съм от хората, които могат да ви дадат супер технически характеристики и много професионално мнение, но за това, което ние правим, тази камера е много-много добра. И особено за цената, на която струва тялото, защото ние съответно взехме само тялото, нали, това ще е обектив, който си купихме преди това, може преди година. Този обектив е много хубав, Tamron 1770. И аз потвърждавам, че е хубав, защото аз се научих как да снимам. Много е компактен, точно защото от 17 мм може да се го преместиш на 70 мм и може да скараш много различни видове кадри за различни ситуации. Както и да, но сме много доволни от това тяло. Та трябваше да си купим батерии, защото една батерия, тази, която си върви с тялото на камерата, не стига. Покажи ето какви си ги взел. Small ring, ами, не тези, купиш. Тези не са оригинални, но бяха на много добра цена и ги предложиха. Ами защото това беше единствено зарядно с батерии. Uh-huh. За този вид батерии. И излизаше много изгодно. 170 лева, зарядното с две батерии. А не бе, като е оригинално, не е ли по-добре? А само една батерия оригинална
мисля, че беше 150 лева. Ами не, много спорни мнения, даже някой път казват, че всъщност оригиналните батерии на Sony в случая са по-зле, отколкото неоригиналните. Че може да се сипят повече? Ами, че не издържат толкова и че по-бързо се съсипват. Да, ма тук много спорни мнения, аз не разбирам, че да дам мнение, но стори мисля, че това е доста добра оферта. Я покажи зарядното, много е сладко. Я да видя батерията, дали ще стане, да съм сигурен, защото не ще стане, няма как да не стане. Всичко си е точно. Окей, влезем. Я да видим дали има някой батерията обикновено. Не ги държат зарядно. А, зарядено е бе, 78%. Я покажи само зарядното, много е сладичко. Да, значи в този комплект има две батерии и едно зарядно, нали? Ето го зарядното. Много е сладко. Е компактно. Малко като, виж като малко телевизорче. Да, работче е така. Да. Не бе, супер. За тия пари мисля, че е много добре. Ами действаме, вече имаме три батерии. Добре. Няма как. Като сте влогъри, защото като сте повече 4K, на 4K батерията е излита направо. Не, пак тази камера е доста пестелив от гледна точка на батерия, обаче в 4K снимаме ли. Просто батерията лети много бързо. Ние в Дубай мисля, че снимахме само с една батерия. На тази камера. Само с една батерия беше тегло. Ма си ползвахме много телефона и GoPro-то заради това нещо. Да, хубаво е, че телефоните, както сега те снимам с телефон, вече снимат и те в 4K. И качеството пак е доста добро. Да. Сега не е същото, но пак сравнително добре. Yes. Айде на фитнес. Пристигнахме пред фитнеса и сега е време за моята магична отвара, която си направих вкъщи. Тук съм сложил една доза амино, проамино на Jim Beam. Вътре има и малко кофеин в това амино. Половин доза pre-workout, не слагам цяла доза, защото има доста кофеин на съответно не тренираме по-късно, вече е почти 5 след обяд. И също така сложих допълнителни 6 грама цитролималат, тъй като тренировките, които правя сега в тези няколко седмици, които представляват един блок, за което ще обясня след малко в самата тренировка, изискват и е препоръчително да приемам цитролималат, тъй като са доста шантави тренировки с много кратки почивки, а ролята на цитролималата е такава, че всъщност ти помага да се справяш и да се представяш по-добре при подобен тип тренировки. И общо взето... Сол сигурно? Това е. Не, сол не съм слагал между другото. Това е. Пия го сега. По принцип ми се искаше по-рано, ама честно ви кажа, забравих. Защото е хубаво приемам цитролималата да го пиете около 30 минути преди тренировка, не веднага преди тренировка. И ти ще загрееш малко на пътеката. Да. Като в уебсайта на Jim Beam, разбира се, може да откриете огромен асортимент от хранителни добавки, спортни аксесуари и всякакви видове спортни продукти, които ви помогнат с вашите спортни цели. Кода за отстъпка ни е Кузманови 5, с него спестявате и също така подкрепяте това, което правим заедно с моята съпруга Ива. Направих 10 минути кардио на пътеката, като сега ще направя малко загрявка. Калеко с дънбълчета, слоще. Тренировките, които правя в момента, са доста странни тренировки, ако аз съм честен. Като тук е момента да кажа, че подобен тип тренировки бях пробвал преди около 2 години. Мисля, че беше, да, даже всъщност повече, защото минаха почти 3 години от сватбата ни с Ива. Значи преди около 3 години, защото беше преди сватбата ни, бях пробвал подобен тип тренировки заедно с треньор. Сега отново съм с треньор, като треньора в случая е брата на Ива, който е много начетен, човек, който инвестира много в себе си в това отношение. И наистина е много добър в това, което прави. Така че ще му се доверя на него за определен период от време, тъй като сме решили така да работим дългосрочно и аз да го слушам. Като неговия метод сега на тренировство с мен е доста по-различен от това, с което аз съм свикнал, тъй като с него ще правя блокове, т.е. различни тренировъчни методики на около 4-6 седмици. В момента съм на такъв блок, кой ще изпълнявам 4 седмици, след това ще сменим блока и ще правя различен вид тренировки с различни цели, различен вид натоварване. Сега тренировките са ми много странни, защото правя... Аз просто си говоря с камерата, да не се чудиш на кой говоря. Няма проблем, не, прави си. Тренировките, които правя в момента, са много странни, защото изпълнявам упражненията с по 20 секунди почивка между сериите, което е много малко, но самите тренировки са такива, че те търсят по-скоро изгаряне, употреба на гликогена в мускулите, отколкото да се предизвиква така наречения muscle damage, разкъсване на мускулни клетки. И затова просто ми тренировки са много различен стил от това, с което аз съм свикнал. Тъй като аз, в принцип, съм свикнал с по-дълги почивки, повече тежести, докато тук сега в момента използвам много по-малки тежести и съответно темпото, с което изпълнявам упражненията, е много по-различно. Негативната част от всяко едно повторение
е обикновено между 2-3 секунди, повечето случаи 3 секунди, което не знам дали осъзнавате, но изключително бавно. След малко ще видите, като започнем самата тренировка. Така че е доста интересно и различно. Както казах, бях пробвал подобен тип тренировки преди време, преди около 3 години и това, което случи, поне според мен, може би тогава не съм правил нещата правилно, е, че спаднах на мускулна маса. Сега по принцип идеята е да тренирам и да спазвам нещата такъв начин, че не се очаква спад в мускулатурата. Всъщност даже трябва да се чувствам по-напомпан, защото и храненето ми е адаптирано по самите тренировки, имам повече въглехидрати, заради идеята, че изгарям повече гликоген, имам по-малко мазнини. Така че интересно, ще видим какво ще стане. В момента съм все още на първа седмица, имам още 3 седмици, след това сменяме тренировъчния блок. И така времето, общо взето на всеки, мисля, че около 4-6 седмици, ще сменяме тренировъчният метод за конкретните блокове. Като брата Нива ми обещал, че са напред, тренировките ще стават по-тежки и по-сериозни, защото в момента, като приключи тренировка и се чувствам все едно не съм тренирал, свикам те първо. Имайте предвид, че това като го правите за първи път е изключително странно. Така малко се разпънем. По даже с това ви тренировки, да ви кажа, аз не знам какво загрявам. А за къде загрявам? Тежестите са толкова малки, че направим чуш, че няма смисъл да се загрява. А нищо е така, колкото да кара малко кръв в мускулатурата и да има по-добра активация на мускулите. Ударете един лайк за микрофоните. Мисля, че са доста удобно средство. Особено за подобен тип зала, в което постоянно има музика. Има реклами, също така доста често. Защото ако бях с стандартен микрофон, целият този външен шум ще влиза много сериозно. Първото упражнение, с което започваме, е горен скрипец с широк хват. Като тук си направя една такава загряваща серия с полек килограми. И след това почваме с мъчението, защото ви казвам, това е сериозно мъчение с тези бавни негативни. И пред мишницата съм сигурен, че ми гръмне, така че мисля да си сложа гриповете на Genesis, за да ми елиминират работата на предмишницата и да мога изцяло да дърпам през лактите и да активирам гърба. Добре, тежестта, която по принцип би трябвало да ползвам, предвид методиката, която сега използвам при този вид тренировки, е с около 40% по-малко от стандартната тежест, която ползвам на конкретното упражнение. Така че тук може би ще трябва да сложа около 40 кг, 35 кг. Не знам, малко е трики, защото като съм на първа седмица от този блок, е малко тестово, макар че за сега доста добре се справям с определенето на тежестите, защото идеята е следната. Трябва да правя по 10 повторения на всички 4 серии, които имам, конкретно това упражнение. Но ако се случи така, че на трета серия стигна до отказ и не мога повече повторения, трябва да спра до трета серия. Тоест това означава, че ако не съм се преценил добре тежеста и съм сложил повече, ще имам по-малко серии, което за мен не е оферта, защото така не че тренировките ми се струват доста леки. Искам повече серии. Така че гледам да се преценявам тежеста добре. И четвъртата, последната серия, да ми е тази, в която стигам до отказ. Защото на предни серии трябва да имам някакви повторения в резерв. Гриповете си ги държа, ето тук в тази мешка на Genesis, която пуснахме наскоро. Много е удобна за тренировка. Ние между другото я даваме като подарък за поръчки над 150 лева, точно така над 150 лева. Автоматично ви се прибавя като подарък, ако си поръчате от сайта на Genesis. Защото вътре се държа всички неща, които съм за тренировка. Вътре държа накитници, грипове, талки, подобен тип неща, отколкото я трябва всеки път да ги събирам на ръка, много е неприятно. Пък и някакъв път така съм ги губил. Обаче трябва да видя как ще стане сега, защото... Да, ще стане работата. Ще отхлабя малко часовника, защото часовника ми е най-добрият приятел при тези тренировки, тъй като 20 секунди почивка между сериите трябва доста добре да се изчисляват, няма как на телефона. Просто няма как да се случи. Така че си ползвам часовника. Кой часовник обаче е много откачен, както му се казва по-врачански, защото днеска ми пише, че за сега имам почти 9000 крачки, което е невъзможно реално, защото цял ден съм седял вкъщи. Не съм имал крачки навън, пък ми пише 9000 крачки. Нещо се е побъркал. И след като се направя 10 повторения след първа серия, просто пускам таймера да ми отчете 20 секунди, след това веднага втора серия. И така докато изкарам накрая. Ако на последната серия 10 повторения съм и малко и не съм стигнал до отказ, ми е казано да правя максимален брой повторения, за да стигна до отказ. И така ще мога да преценя следващата седмица дали трябва да увелича или да вдигна тежестта. Ехмитам да увелича или да вдигна той едно и също. Дали да увелича тежестта? И let's go! По 3 секунди негативна, една секунда дърпам. Без паузи. Поне за тази седмица. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Първата серия е изключително лесна, защото тежестта е много малко и се усеща се едно, че нищо не си направил. Обаче сега всяка следващата серия гледайте какво става. 1, 2, 3.
майко, ако не бях с грипове на тази последна серия, предмишницата ще да умрява 100%. Мисля, че направих 15 повторения или 16, някъде там изгубих им бройката по едно време, защото като трябва да си броиш секундите на негативна серия, е много лесно си заправиш повторенията. Яко пари, то направо пъва навсякъде, дори в трицепса човек. Айде, започвам с гадорията и тук. Но, две, три. Но, две, три. Майкъл! Направо се едно някой ми реже задното бедро в момента. Ще имам повече от 10. След всяко упражнение си имам таблица на телефона, в която си записвам съответно тежестта, повторенията. Задължително, защото това е изключително важна част при този тип тренировки. Не, че при другите не е важно, да при всички видове тренировки е хубаво си записвате това, което правите. Ама госпожа Ивкам. Дойде да те цънкам, защото ти не възлагате като тренер. Само си говоря. Сигурно на хората, аз виждам, че им е странно много от хората, да е някаква камера и си говоря сам. Това като майктъп. Ама... като майктъп. Да, като твоите поредица. Да. В Инстаграм и в ТикТок, която не си правила скоро. О, човек, задното бедро ще да ми гръмне. Следващото упражнение е долен скрипец с акцент латисимус. Ще използвам среден неутрален захват, но слагам гриповете. На тези тренировки кофтито има, че не можеш да се радуваш с абсолютно никой. Просто с толкова кратки почивки между... О, не. Как ще звънна точно сега някой вечер? Естествено, това ще е майка ми. Майка ми обича да звъни в най-подходящите моменти. Просто като че ли знае какво прави и си казва, а, чакай да му звъна да го прекъсна. Сега ще гледа това и се обиди. Не се обижда и майка ми, но наистина много често като ми звъниш точно в някакви най-неподходящи моменти, в които наистина е по-добре никой да не ми звъни. Но предполагам, че на вас това и се случва. Майките обичат така да звънят. Чисто инстинктивно, явно го усещат. А сега най-неудобният момент за моя син да му звънна, чакай да му звънна. Айде сега, 10 повторения, 3 секунди, негативно. Последна серия. Come on! Едно. Две. Три. Окей. Стига толкова. В принцип може какво ще има. Не с това темпо. И не с толкова добра техника. Гърба ми се схвана, толкова кръв влезе. Следващото упражнение е разгъване в страни, като принцип трябва да го правиш двете ръце едновременно на тези по-тясните скрипци. Само че този скрипец тук, който е такъв по-тесен, не ми харесва как върви. Самия кабел нещо запира и общо взето не е добре. Така че го правя едностранно, няма друга опция. Окей, време е за последно упражнение. Надявам светлината тук да е добре, защото точно в тази част на залата е голяма тъмница. Имам чукови сгъвания с дъмбел. Пак имам по 3 секунди негативно на повторение. И тук усещам, че ръцете ще гръмат, особено с този еластик на ръката ще стане направо blood flow restriction. Айде, почвам. Тук пак яко гърми предмишницата. Айде, откъв! Не мога повече. О, ужас. Прибрахме се обратно вкъщи. Взехме си храна от една скара, защото общо дето нямаме време да готвим, тъй като хапваме и след това трябва да излизаме, тъй като днес съм поканен на едно интервю на един много така специален за нас човек в живота ни. Ще разберете след малко кой е той. Да, след 40 минути трябва сме там. И 40 минути трябва сме там, така че няма добре. Бързо хапвай. Не е хубаво риза, много гаден. Кой не е сварен, бе? Да. И някакъв стал отгоре, дай пак. Някой се едно се изпарди, човек. Айде, че имаме време. Сама 100%. Не бях аз, някой преси вместо някакъв стал отгоре. Бе, айде, не се е чуло. Това е моят аутфит за тази вечер. Просто да покажа, че си взех нови обувки
И се мачват с ризата. Да. Бели паста. Едрих на Хуго Бос. С червено. И ризата, която ми е подарък от тебе. Имаш червеничко, така че се чувствам готин днес. Много си хубав. И ще справиш. Супер. Айде, заходи. Ахо. Добър вечер. Дани Йовев. Това е човека, за който ти споделих по-рано, че заедно с него ще направим едно интервю днес. Поканен съм да говорим в една от твоите програми, които ти обикновено в началото на всяка година правиш. Нова година, ново ти. Така че имам привилегията днес да участвам в интервюто. Ще бъде супер. Това е човек, който бих казал, че ми е не просто приятел, но и ментор. И също така е пастор на църквата, от която съм част. Църква Пробуждане, така че за мен ти си една много важна част от живота. Ние казахме по-рано заедно с Ива, ти си много една много специална част от живота ни. И нямам търпение за днешния разговор. И аз нямам търпение. Всеки път, когато си говорим, говоря с Радо, е много приятно, много интересно. Когато говориш, защото много често обичам повече да слушам, отколкото да говоря. Да, ама като те интервюирам, си говориш. Няма проблем. Така че вярвам, че ще дадеш много стойност на хората. Ти си пример за постоянство, за трудолюбие, за много от идеалите, които младите мъже трябва да се стремат да изобразяват в живота си, така че мисля, ще бъде много яко да вдъхновим хора. Вчера имаше към 1000 човека лайв. Вчера беше рекордно, аз това, понеже влязох и гледах и по едно време гледам часовете и си казвам, вау, толкова много хора гледат на живо в YouTube, защото по принцип да задържиш вниманието на толкова много хора е изключително трудно. 2 часа. Как някои от хората се оценяват на база техните цели, техни идеал за бъдещето. Да. Аз съм един от тези хора. Да. Често се самокритикувам и слагам по-ниска оценка, защото наистина имам високи очаквания към себе си за моето бъдещето аз и на база това много често оценявам. И това, което ти сподели вчера, наистина доста ми помогна, защото много често това всъщност е деструктивно. Каквото и след това да дойде в живота ти, под формата на трудност, ти е много по-вероятно да се справиш с тази трудност. Да правиш нещо, което... Е, дойде време и за тази част от видеото, в която да ви споделя защо започвам от начало. Защото предполагам, голяма част от това сте влезли, за да разберете за какво точно става на въпрос и какво предстои, защото наистина предстои нещо, което поставям пред себе си като предизвикателство лично към мен самия. Но за да разберете за какво точно става на въпрос, ще трябва да ви дам контекст и ще трябва буквално се върнем в началото. Началото на този YouTube канал, далечната 2016 година, това е преди 8 години. Тези 8 години минаха доста бързо, но това е един немалък период от време, в който аз развивам този YouTube канал активно и голяма част от вас, предполагам, ме следвате точно от началото на този YouTube канал, първите 2-3 години, когато живеех в така нареченият период в Дания. Живеех в Дания тогава, там учех и работех и много хора ме последваха точно този период. И в този период това, което аз правих е, че освен фитнес съдържанието, което е като мисия и цел на този YouTube канал още от началото и до ден днешен, да вдъхновявам хората да водят по-активен начин на живота, да тренират и да имат по-добри резултати от тренировките, това, което тогава правех, до голяма степен бих казал неосъзнателно, го правих просто защото това съм аз и аз обичам да бъда полезен на хората във всяка една област на живота, ако мога да съм им полезен, разбира се, е, че правих влогове, в които споделях повече от мен самия, повече лично съдържание, неща, през които преминавах, начини, по които мисля за различни области от живота. Дори съм бил доста така искрен, емоционален и отворен за определени периоди, през които съм преминавал тогава, които са били изключително трудни за мен, като например период на депресия, през който минах точно в този така наречен период от Дания. Аз тогава, както казах, правих неосъзнателно, чак когато се прибрах в България, след това започнах да осъзнавам силата и ефекта на цялото това лично споделяне и защо всъщност този период в Дания, Радостин от Дания, се запамечава толкова силно съзнанието на хората, дори до ден днешен, защото има много хора, които когато ги срещна, дори, както се казва, и до ден днешен, даже всъщност вчера имах такава пресна ситуация, те казват, и Радо, следвам те още от едно време от периоди в Дания. Та вчера едно момче ме срещна в фитнеса, казва, Радо, следвам те още от периоди в чужбина, благодаря ти за всичко, нали, което правиш от самото начало на канала. Така че този период в Дания, това начало на този YouTube канал, първите 2-3 години са се запаметили много ясно съзнанието на хората, поради тази причина, че аз поделях толкова лично съдържание, което не просто помогна на хората или да са вдъхновени да тренират, да имат по-добри резултати в тази сфера на живота, в спорта, но очевидно това съдържание много е помогнало и на хората да могат да преминат през различни други области на живота и да се справят с различни трудности, защото те са видяли в мен себе си под някаква форма, взели си нещо от това, което съм казал и това, което съм споделил и са го приложили и съответно това им е помогнало. И осъзнах ефекта и силата на това лично споделяне, чак когато се прибрах в България 2018 година и започнах да се срещам с хората, които ме следват още от това време, защото докато живеех в Дания, аз и живея в Дания, правя съдържание на български, следват ме българи, които главно живеят в България, но нали, има една такава дистанция и ти не можеш реално да видиш ефект на това нещо. Та чак като се прибрах в България,
започнах да виждам ефекта. И по-конкретно през 2019 година, с вече съпругата ми Ива, тогава ми беше приятелка, направихме едно турне, което бяхме нарекли Fit Summer Tour. То представляваше събитие в фитнес всяка седмица, цялото лято на 2019 година в различен град България. Беше разбиващо, беше размазващо, беше доста интензивно, но пък беше много хубаво, защото точно по този начин ние успяхме да имаме лична връзка с нашите последователи. И това, което се случваше на тези събития, че много момчета и мъже идваха при мен и ми благодаряха за всичко, което прави, всичко, което съм споделял дори от личният ми живот най-вече, защото имаше някакви ситуации, в които дори идваха момчета и буквално започваха да плачат и се разтреперваха и казаха: Рад, благодаря за всичко, което си споделял, защото това спаси живота ми и това ми помогна да премина през това и това и това. И аз просто казах: вау, стига, бе, смисъл. Всичко това нещо, което съм споделял и съм го правил, защото просто така съм го усещал отвътре лично за себе си, че дори под някаква форма на мен ми помага и помогна на толкова много хора. И това ме докосна и чак тогава, както казах, започнах да осъзнавам силата на това нещо. Но поради една или друга причина, най-вероятно защото преминах точно в този период, след като се прибрах в България, през някакви такива кофти неща и разочарования от хора и качели се отдръпнах от това да бъда толкова публичен с личният ми живот, постепенно през годините до ден днешен спрях да споделям толкова лично съдържание от мен самия в този канал. И ако се върнете няколко години назад, за последните 2-3 години, съдържанието, което качвам в този канал, е по-скоро развлекателно и вдъхновяващо, което е супер. Но няма да видите толкова лично съдържание от мен, съдържание, в което изпотелям какво правя, защо го правя, как мисля по определени теми от живота, какво се случва в живота ми, защото просто се отдръпнах от това нещо и така с течение на годините, както се казва, изцяло спрях. И последната една година, понеже се активизирах доста с поредицата, в която раздавам пари на хората и ги карам да правят упражнения и цяло това нещо го правя, нали, с идеята да мога да вдъхновя повече българи да спортуват, да водят такива начин на живот. И виждам, че това изключително много се харесва и на мен също много ми харесва и е изключително страхотна и така позитивна поредица и от всякъде пръска, нали, от към гледания, от към резултати и дори в TikTok, като пускам видеята, имат страшно много гледания и виждам, че хората се кефят. И това е супер, но в същото време някак си през тази една година, разсъждавайки над това нещо, започнах да си казвам, че абе има нещо повече, което трябва да правя, защото усещам като че ли някаква празнина в себе си, нали, не под формата на нещо депресантско, но просто нещо, което някак си ми липсва в моето съдържание, защото съдържанието ми виждам, че се харесват хората, това, което сега правя като актуално съдържание, но като че ли не е чак толкова полезно, колкото искам да бъде. Защото, да, полезно е ти да тренираш, да си мотивиран, да си промениш живота в тази сфера, спорта, супер, но аз с годините лично за себе си видях, че фитнесът е до време и това да развиваш тази област на живота си, спорта и здравето е нещо супер, но то не непременно ще ти промени всички други области на живота. Аз съм започнал с фитнес и това от днешна гледна точка мога да кажа, че променило живота ми със сигурност за добро и нямаше да съм днес тук, ако не беше фитнеса и спорта. Но във времето аз толкова много други области трябваше да развия от живота ми, че да мога да живея живота, който живея сега. Аз в момента буквално живея живот на мечтите ми, за който съм си мечтал, докато бях точно в този период в Дания. И смело мога да заявя, че спорт е бил началото на това нещо, аз да се променя към добро и да мога да живея живота, който живея сега, но ако не бяха много други неща, които случиха в живота ми и много другите области, които трябваше да развия, това нямаше да е факт днес. Ти можеш да бъдеш вдъхновен от нещата, които правиш с тази поредица с парите и да промениш живота си за добро, да водиш по-активен начин на живот, но не непременно ще си промениш и другите области на живота. И аз това започнах да го осъзнавам и си казвам, бе, аз дали наистина съм достатъчно полезна на хората, толкова колкото ми се иска, дали давам достатъчно от себе си, защото супер те ще се променят, ще тренират, ще водят активен начин на живот, но, както казах, ти можеш да имаш най-перфектното тяло, да си в топ форма, да спортуваш, паче с извинение да си същия нещастник, който си бил преди. И не нещастник под формата, нали, на нещо кофти, като дума ми, по-скоро да си нещастен от живота, който живееш. Ако ти си успешен в тази област на спорта и следваш супер, окей, няма лошо, но ако ти си провален в взаимоотношения, ако си провален в бизнес, ако си провален в областта на парите и всички други области на живота, които не са никак малко, то ти няма да водиш удовлетворяващ начин на живот, няма да си най-вероятно щастлив от живота, който живееш, защото аз съм бил там в един момент, просто осъзнах, че живота е много повече от спорт. И точно поради тази причина напоследък си мисля, окей, трябва някаква промяна, трябва нещо, което да направя, за да съм още по-полезен на хората, защото аз знам, че го имам вътре в мен и знам, че аз мога да бъда добър пример за хората, които ще ме гледат и които ме следват в този канал, защото това е не малка аудитория. За някой може да е малка или някаква средна, за други пък да е много голяма, нали, всеки е на различно ниво в живота, но за мен
всички тези 130 000 абонати, аз чувствам някаква отговорност към тях и ми се иска да бъда максимално полезен на тях. Така че последните месеци си казах, окей, трябва да отправя предизвикателство към себе си, защото просто го усещам като призив и нужда в мен самия дори, да съм още по-полезен на хората със съдържание, което ще им помогне да променят и другите области на живота си, споделяйки по-открито отново за моят личен живот, за нещата, през които преминавам и начинът, по който мисля за различните области на живота. Това, което съм правил в началото на този канал под една или друга форма, неосъзнато, сега искам осъзнато и целенасочено да започна да го правя отново и да стартирам поредица, която съм нарекал и наричам в момента, защото това е пилотния епизод, ново начало. Така че това е предизвикателство, което поставям пред себе си, като по-конкретно искам да качвам по 2 видеа месечно, допълнително бонус от тази поредица, в които видеа да си говорим за най-различни теми, ще си говорим за онлайн бизнес, защото, както може би знаете, има успешен онлайн бизнес, с който си гордея и вярвам, че има доста неща, които мога да споделя в тази насок, защото и разбирам, че на много хора това им е интересно. Ще си говорим за взаимоотношения, ще си говорим за други области на живота и дори ще се срещаме с личности, които те ще могат да споделят и тяхната гледна точка и това, което те са направили, за да може да ви бъда максимално полезна тази аудиторията, която ме следва. Но ще се радвам и благодарен, ако ми напишете и в коментар какво бихте искали да видите в тази поредица. Така че това, което исках да обявя, хора, това е нещо, което така е в мен последните месеци. Благодаря ви, че бяхте с мен в това видео, дайте палец нагоре, абонирайте се, ако все още не сте, ще се видим в следващото видео. Peace!